Състезателите от националния отбор за мъже проведоха първото си контролно преди участието на Световната купа по спортна гимнастика, която ще се проведе във Варна края на месеца. В проверката в зала Раковски се включиха братята Еди и Кевин Пеневи, Йордан Александров, Божидар Златанов, Теодор Трифонов, Димитър Димитров, Исус и Христос Маринови и Мартин Мишев. Гимнастиците играха на определени уреди, а не на всичките 6 при мъжете. Контролното беше изгледано от олимпийските ни медалисти и ръководители на Народната федерация Красимир Дунев и Йордан Йовчев. За съжаление, националът Дейвид Хъдълстоун отпадна от състава на България за Световната купа във Варна. Това разкри президентът Красимир Дунев и обяви кои състезатели на кои уреди ще играят. Ние сме домакини, състезанието Световната купа е тук в България, така че не трябва да се съобразяваме с самолетни билети и други неща, така че до последно може да направим смяна на състезателите, но за сега е ясен състава. Подготвиха се доста така състезатели за това състезание. За съжаление Дейвид Хъдълстоун отпада от тази Световна купа поради здравословни проблеми, но хубавото е, че има кой да го замести. Имаме, пак казвам, резерв. Дори имаме хубав проблем, че не може да решим кои 6 състезателя ще вземат участие. Имаме резерв, пак казвам. До последно ще правим контролни, ще се правят моделирани тренировки, за да решим последно кой ще играе на, тъй като има право по 2 човека на всеки уред да участват, така че пак казвам, до последно ще ги оглеждаме нещата и ще решим накрая. Наземна гимнастика и днеска показаха много добро така изиграване на съчетанията. Това са двамата братя, Еди и Кевин Пенев. На кон с гривни Кевин Пенев ще вземе участие и втория състезател вече трябва да го решим. Тук трябваше Дейвид Хъдълстоун да играе, но пак казвам, той няма да вземе участие. На халки имаме двамата близнака, Христос Маринов и Исус Маринов. Трябва един от тях по-добрия да вземе участие. На прескок е Димитър Димитров с Божидар Златанов. Успоредка коронния уред на Йордан Александров и Божидар Златанов. И на висилка отново Йордан Александров с най-вероятно Еди Пенев. Очаквам финали. Наистина този път може да го заявя, че очаквам финали. Момчетата са подготвени. Да не казвам силна дума на всеки уред, но поне според мен на 3 уреда трябва да имаме финали, даже и медали. При жените ще вземе участие само една състезателка, това е Никол Стоименова. Тя ще пристигне от Англия направо във Варна. За съжаление Палома Спиридонова да си чупи котрето на крака и има контузия. Няма да вземе участие, най-вероятно няма да вземе участие на другата световна купа в Хърватска след нашата купа, която ще е на 6 юни, но с нея целта ни е тя да се подготви и да бъде в топ форма на световното първенство в началото на октомври. Това ни е целта. Ще бъде едно прекрасно състезание и се надявам всички хора да заповядат в Двореца на културата и спорта във Варна. 25-28 май. Заповядайте да се насладите на една прекрасна гимнастика. Легендата на българската спортна гимнастика Йордан Йовчев е председател на Организационния комитет на Световната купа във Варна, която ще се проведе от 25 до 28 май. Смятам, че имаме добри заявки за финал. Земна гимнастика, прескок, халки, успоредка и висилка. Така че се надявам на повече от 2 финала, въпреки че ще има сериозна конкуренция. И добре върват нещата. Аз се връщам малко назад от световното, което беше за юноши, и европейското за мъже, което беше в Анталия. Радвам се и ще поздравя двамата състезатели, които се класираха и преодоляха първите квалификации, защото нашата голяма цел, разбира се, участници на Олимпиада, така че имаме жена, класирала се на този етап, казвам, нали, за световното първенство, което е официалното за квоти. И за съжаление Божидар, който ни беше с най-големия потенциал, за който наистина може да съжаляваме, направи доста фала, но сега има пък шанс
за коригирани и не са спирали да тренират, така че се надяваме на едно добро представяне. Как се развиват нещата в стрит фитнес? Ами правим шампиони. Тоест те сами се правят, ние подпомагаме дейността. Развива се стрит фитнеса добре, паралелно с него да не забравяме, че полагаме усилия за развитието на паркур. Ще бъдем домакин отново септември месец на Световна купа. Така че работим в посока развитие на спорта. Шанс да станеш добър състезател в паркура, ако не си бил гимнастик? О, да, въпрос на желание. Аз много пъти давам за пример, тъй като ние на моменти изоставяме с физическата подготовка и има младежи и девойки, подчертавам, които се занимават с стрит фитнес и за много по-кратък период от време достигат много по-добри постижения и показатели, отколкото ние. Така че е въпрос на желание и хъс да бъдеш успешен. В град Варна страната ни ще участва с пълен отбор от по двама състезатели на всеки уред при мъжете. При жените ще стартира единствено Никол Стоименова.